Здравейте! Днес ще ви покажа как най-добре и най-бързо да си измиете автомобила на автомивка на самообслужване. Първото нещо, което трябва да започнем е при вкарването на автомобила в клетката да се позиционира в средата на самата клетка. Да не е нито вляво, нито вдясно, да се опитвате да го паркирате точно в средата. Следващото нещо, което е да се запознаете с инструкциите за експлоатация на самата автомивка. Тук имаме два варианта за измиване. Един е безконтактен препарат, другия е измиване с шампуан с четка. Варианта за безконтактност препоръчва за нови автомобили, които имат лаково покритие върху боята. За по-стари автомобили с нарушен лак или автомобили без лаково покритие с акрилни бои, трябва да се използва шампуан с четка. Сега ще започна измиване с безконтактно върху този автомобил. Също ще ви покажа как да го направите и с четка. Много важно нещо. Ако времето е топло, температурата бъде по-висока навън, е задължително автомобила да бъде охладен с студена вода, преди да нанесете препарат върху него. Сега, взимате си жетони. Жетоните се пускат в монетника. Може да си пуснете колкото искате на брой жетони. Сега взимате си пистолета. Този пистолет пуска студена вода, топла вода и безконтактен препарат. Желателно автомобила да бъде намокрен. Намокряме автомобила много бързо, без да го мием, само го намокряме. Следващото нещо е натискаме операция препарат. Системата автоматично прехвърля от водоструйка на безконтактен препарат и пръскаме възможно по-отдалече, за да става на мъгла. Препарата се нанася отдолу нагоре, отляво надясно. Равномерно по целия автомобил, без да се пропускат никакви детайли. После се натиска копчето стоп, червеното, и се изчаква от половин минута до една минута да подейства върху автомобила. След като сме изчакали 30-40 секунди до една минута да се накисне автомобила с безконтактния препарат, избираме опция водоструйка и започваме да мием автомобила отдолу нагоре. Не отгоре надолу, задължително отдолу нагоре. Ето така.
След като сме минали целия автомобил от близко разстояние отдолу нагоре, си изплакваме автомобила. Е желателно да бъде изполят отгоре надолу. Изплакваме автомобила отгоре надолу, за да сме сигурни, че няма останал безконтактен препарат по него и всички мърсоти и всичко е било измито. Така, сега ще ви покажа как се мие с шампуан с четка. Условието първо колата да бъде мината с вода, да бъде добре изплакната, да няма никакви кал, пясък останала по нея, за да не надраскаме автомобила, като ползваме четка. Когато ползваме четка, си избираме програма четка, натискаме си четка. Взимаме пистолета, който е с наканени с четка и започваме отгоре надолу да разнасяме по автомобила и да го съпонисваме. След като автомобила е нанесен целия с четка, е разтъркан добре навсякъде, се взима другия пистолет и почва да се плака. Отгоре надолу. Разликата при миене с безконтактен шампуан е, че при шампуана се плакне отгоре надолу, а при безконтактното отдолу нагоре. Това е много важно нещо да се измие автомобила качествено и бързо. След като сме изплакнали автомобила от шампуана или от безконтактния препарат, следващата стъпка е да бъде подсушена правилно. За целта се използва силиконово перо. Започва се от тавана, леки движения без да се натиска. След перото автомобил остава почти сух. Събаря се водата от целия автомобил. След като свършим с пръцето, ще я подсушим и ще я полираме с кърпа микрофибър. Препарати, които използваме на Sugar Wash, безконтактният препарат съдържа 10% вакса, който придава допълнителен блясък и защитава боята от мърсоти и позволява автомобила да бъде по-чист и по-бляска за по-дълго време. След като свършим с перцето,
Си взимаме микрофиберната кърпа и започваме да избърсаме първо прозорците. Огледала. Всичко става много бързо. След като сме избърсали всички прозорци, сгъваме се кърпичката на 4 и полираме целия автомобил без да натискаме. Само минаваме навсякъде, за да я подсушим перфектно и за да полираме автомобила идеално. За най-добър блясък и чистота. Много хора си мислят, че като си мият колите сами ще се намокнат. Ето аз съм сух и чист. Няма пръски по мен, нито от препарат, нито от вода. От вас зависи колко бързо и колко качествено може да си измиете автомобила. За среден клас автомобил като този ще ви трябват между 2 и 3 лева, за да бъде измит. И 10 минути от вашето време. И ето вече приключваме с подсушаването. Автомобилът е подсушен перфектно. Почти. Останалата част ще изсъхне сама. Автомобилът е измит до блясък. Това беше. Ако някой има трудности, персонала на автозавивката с удоволствие ще му помогне да си измие автомобила. Довиждане.